Виктора, как се чувстваш а, след този доста дълбок разговор за New Space versus Old Space и сега да те включиш на темата нали, физика филми и целият рандъм булшит, който ти е направил впечатление. Нали? Може ли да те включиш толкова бързо? Готов ли си? Готов съм. <laughs> за втората тема даже не ми се налага да правя кой знае какво е, Просто честно ще кажа това, което ми прави впечатление. Ти винаги си, винаги си готов. Значи сега за нашите зрители Uh, хора, буквално записваме един след друг два епизода. Както виждате uh, на база кафетата и нашите изражения все още е сутрин. Така че ще се опитаме да сме адекватни. Но си оставихме по-сладката. Точно така, неделя сутрин, което е най-тежката сутрин. Но ще оставяме нали, сладкото нали, буквално за, за втория запис в момента. А именно, нали, искаме да поговорим за физика във филми. И какво ни е направило впечатление като Uh, нали, работещо нещо, на мен е като абсолютен лайк, и какво прави впечатление тук на Аджеба физика нали, как всъщност работи физиката във филми за теб? и какви неща според тебе са по-скоро щупени в неща, които си гледал нали, сега мога да ми минаме, естествено, и през хубави примери, нали, къде някой го е навигирал това по правилен начин аз може би да започна от така класиката sci-fi, оперите така да се каже hmm. и Star Wars, Star Trek така нататък всички тези а, uh, аз съм израсъл с много от този sci-fi и трябва да кажа, че нали, бидейки го гледал, това е много странно изказано, но бидейки го гледал uh, като малък uh, и растяйки с него и в един момент, <към> добивайки много силно физическа интуиция, така че просто някои неща ми изваждат очите, mm -hmm. е много интересно, понеже нали, има неща, които цял живот си в моя случай си гледал и, и в един момент просто си what the fuck да си such bullshit, нали? <към> и за мен може би най- така драматичното такова нещо беше звука в космоса. Mm. Това едното нещо, което израснал си с Star Wars, Star Trek, Battle Star Галактика, не знам, Stargate в моя случай. И на всички тия филмчета нали, стрелят с лазерите и в космоса се чува нали, едно и нещо подобно. И в един момент нали, осъзнаваш, а бе, Нали, what the fuck, смисъл, как така нали, дават го с някаква камера да. отвън. Изглежда буквално тези, всички тези са правени като класикал dogfight, Нали, буквално сякаш да, гледаш да, да, да. топгън, само че в космоса и, и осъзнаваш защо са го направили. Нали? Смисъл, просто креативно, ако имаш някакъв silent scene в космоса yeah. и не чуваш на x и на Millennium Falcon нали? Yeah. нещата, някак си изглежда странно за хората, но в един момент просто осъзнаваш, абе, няма как да има звук в космоса. Нали? Mm -hmm. това е, е бахти почти перфектния вакуум. И няма как да се пропагира просто такъв звук. Така че ако някой снимаше там, нищо няма да се чуе. И сега това, това първият път, когато го осъзнах нали още в училище, вече не знам кой клас, и почна да търся сега някакви за себе си, да се успокоявам. Защо артистично е окей да го има този звук? Нали? Си представях сега. По бълк хеда на кораба, или по нещо такова, как може да се пропагира някакъв звук и къде mm. трябва да сложиш микрофона, за да чуеш това нещо. Mm. И е... но, но това е нали, едното нещо, което да кажем мен за първ път малко така ме страйкна. И до ден днешен забелязвам, че масово хората, дори които са така по Sci-Fi фенове, така, просто не се замислят за това нещо никога. А, всъщност, какво, какво означава. А, тук даде някои примера. Между другото, от, от всичките примери, може би конкретно за Battle Star Галактика, не съм сигурен, че, че там го правяха с. Ам... Не мисля, че имаш микрофони, които са в нищото, където засичат звук. Мисля, че те, когато показват някакъв докфай, защото музиката беше на Бер Макри, мисля, че да. там и, и то просто много. Създава този динамизъм, защото нали, там са тегавите барабани и неща и така нататък и наистина така е така космическа опера. И вече когато имаш някакви, някаква стръба, забелязвам, защото наскоро бях си гледал а, а, как се казваш: имаше един епизод от Батл Star Галактика, където отиваха на Нью Каприка, където се изстрелваха а, а, файтерите от Батл Star, докато падаше в атмосферата. И тогава, нали, като гледаш как се изстрелват, нали, то тогава логично да има някакъв звук, yeah. защото вече има някаква атмосфера но в другите, които са ти в космоса, по-скоро те показват нали, там уръдията и тъна, обаче ги показват все едно си до корба. Така че може наистина да е прилепено в някакъв смисъл. Да, то, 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 това е, това е интересен момент. Да. А, а, иначе, между другото, това с, с класика в sci-fi, Стар Трек. До някаква степен, нали, това изцяло е разбираемо. New Space срещу. Но... Space. New Space срещу. Space, да. New Sci-Fi класика Sci-Fi. Uh, това, което е много интересното, е, че дори в uh, отгледна точка на въобще концепция за полет uh, mm. в космоса, а, супер много те си следват просто това, което на човек интуицията му е да е в атмосферата. И може би mm до -hmm. голяма степен е правилно така, защото повечето от тези са нали, първоначалното им действие. Още 60-те години реално ги пирават, като си mm -hmm. Първите Star Wars, trek и така нататък. Даже Battle Star, оригиналните. Uh, и може би до голяма степен за това така са направени, наистина дават и дори ако понеднъж прино X-Wing или нещо подобно то си изглежда като самолет, нали? Смыслът, mm. имаш един двигател отзад, нали? никой не се замисля всъщност, че uh, по-голямата част от времето, когато си в орбита ти не ползваш двигател реално в mm. uh, класическа uh, орбитална динамика ползваш двигателя за съвсем малки маневрички, след което uh, просто чакаш гравитацията да се свърши работата mm. и това е може би второто нещо, което гледайки такъв тип филми в един момент просто ти става, а бе, тук нещо малко ми е странно и, това, че винаги двигателя някакси използва се наистина като, като двигател на самолет. В орбита много често ще се въртиш на може да си завъртиш двигателя така, че да, да бърнва обратно на посоката ти на движение, ако искаш да се забавиш, докато някакси в тия Space Opera стил, винаги сякаш си с самолет, нали? едва ли не брейкваш по някакъв начин в нишото, което някак стане. Това са може би двете така най- това между другото, сега го спомена, а, част от формите всъщност на, на, различните кораби, дали ще е Battle Star Galactica, там TIE Fighter от Star Wars, дали е, дори, дори, като погледнеш между другото на Star Trek формата Шатова. на Enterprise или, също. Да. да и шутърите, да, да са да, да. по-добър пример, но Enterprise също изглежда в някакъв смисъл, смисъл ергономичен. Смисъл не перфектно, защото изглежда малко странно. Не? Аеродинамичен, скажи, кажеш. Да, аеродинамичен, да. да. Тоест, а, изглежда, че в някакъв смисъл те, ги мислят или да ги мислят или не, това е друг въпрос, но е, а, има някакъв аргумент, да кажем, че те са по-скоро тип дуал нали, юз, нещо, което не може все пак да оперира, нали, да може да, може да а, има някакъв подем в рамките на атмосфера и след това да може да се използва и в, а, нали, а, в космоса. Не знам дали това ам, обезпечава аргументацията на тяхната форма, даже не, не съм сигурен, че това е нещо, което може да работи, нали, ако оптимизираш за две едновременно или това оптимизираш или за за нещо, което е с атмосфера или за без, аз пълно така съм си обяснявал на моменти нали, серия от решенията, свързани с ергономия. На това всъщност за доста от файтерите им така, Всъщност, примерно, ако погледнеш а, неща като X-Wing, ако погледнеш неща като дори Falcon и така нататък, кацат, нали, има нещо подобно. Но забавното е, че те всичките имат, в, дори в филма, ако ги гледаш, те не използват а, крилата като, като някакъв тип подемна сила. Всъщност, mm. ако ги видиш, те всичките използват някакъв тип антигравити, ако искаш, смисъл X-Wing, mm -hmm. Falcon, каквото и те, те излизат вертикално просто. Но двигателите им не се завъртат. Тоест, .е. при всички случаи, използват някакъв тип технология ако бира двигател или каквото искаш, uh, warp drive или каквото искаш, който реално взаимодейства гравитационно. Така Aha. че тук идва, тук идва, до някъде лоса нали, на, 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 това кое, кое срещу кое. Uh, но да, смисъл, опитали, са се да вкарат някакъв минимален вид uh, Размисъл по тая тема. И има много кораби, които не спазват, да кажем, тая аеродинамика. Примерно в, в Star Wars, ако погледнеш, да кажем, там Небилон, Фригати и разни подобни неща. Имат супер странни, нехарактерни форми, mm. почти като космическа станция. Но мнозинството от тях, мен това не ме, нали, ме притеснява, че са хибридни. Имали mm -hmm. сме много концепции за хибридни а, vehicles. Имали сме хибридни vehicles, които са нали, и атмосферно могат да летат, или поне ръкацата, като сувалката, mm -hmm. макар да не могат да излетат сами. Uh, но... Като между другото, извинявай, ще прекъсвам, обаче, сувалката според мен е едно от най-газарските неща. Едно от не, най-газарските, да. Uh, по различни причини, смисъл, не, не е не серили най-ефективното, но, да, но, е да, просто да. яко, в смисъл, някакси кефите отвътре. Uh, Хичил да отдолу. И, хи да и всичко. Но, но, това, което мен по-скоро ме е дразни, е начинът, по който се депиктва. Е, това е нещо, което в момента, в който гледаш, да кажем, Star Wars и начинът, по който, да кажем, маневрите се случват, mm. uh, когато стрелят да кажем, над зята на смъртта, не, брейкват рапидли. Смисъл, те винаги се движат с някаква скорост напред, сякаш гледаш самолет и летят mm. малко или много по начина, по който един самолет би летял. Тоест, mm. .е. правят някакви плавни маневри на едната на другата страна. Очевидно, не можеш да правиш просто инстант маневър, защото биеш човека от ускоренията вътре. Mm. Но все пак, факта, че така летят, движейки се по, да кажем, там един канал, писта или нещо подобно, и начина по който въобще се движат, много повече характеризира атмосферен полет, колкото Space. И дори да бяха дуо, нали, дори не можеха да се ползват и в Space, и в атмосфера, това просто в, момент, в един момент, като го гледаш достатъчно, че дори и с файтерите mm -hmm. на а, в Battlestar, и някакси ти прави много силно впечатление просто хората как, как имат интуиция за това нещо. Докато е един истински Space Flight, между другото, сега това, отново аз го аргументирам защо са го направили с идеята, че не ще, ще е много тъпо, най-вероятно. Защото, ако видиш примерно а, Лукас, а, Джордж Лукас, а, той е бил състезател той е бил. Ако се е бил рейсър. Не знае. Да, всъщност той пише, това почти сигурен съм, но може да чекна фактология, че пише Star Wars, докато е бил в с след някакво се за някъде се травмира, но той, той е бил рейсър и той се е кефил буквално на някакви коли, някакви филфил. -фил. И цялата му идея е, че това ще е супер яко, нали, готино като външен да. вид. И, и това някакси е. Също Бат Също Бат да. А, и всъщност до голяма степен а, ако ако се замислим как би изглеждала истинска космическа битка, първо, мащабите са много по-различни. В смисъл, във всички тия битки корабите някакси са супер-супер близко. В смисъл, ако видиш дори Стар дестройер, срещу нещо друго, mm. абсолютно всеки един от тия филми, корабичета са буквално един до друг. В смисъл, те са на, на няколко кораба, разстояния един от друг, в смисъл, буквално mm. се виждат а, един друг супер близо и се обстрелват в мащабите на космоса а, с скорости, за които говорим, типично mm. орбитални. Um, обикновено това, което аз очаквам, и доста малко филми го репрезентират добре, е, че битките биха се случвали в рамките на хиляди, десетки хиляди, дори стотици хиляди километри разстояние, Тоест, по-скоро mm. вражеския кораб ще го виждаш като някаква точица в най-добрия случай, някъде в далечината. И разбира се, това не е много готин визуален ефект. Mm, mm. Така че, най-вероятно, това е причината да се направи, защото, mm. а, особено пък за това време, някакси да го репрезентираш по правилния начин, а, ще изгубиш, може би, публиката. Да, те по-скоро битки ще ти повече свързани с някаква телеметрия, нали? смисъл, те ще имат някакви прибори, прочи и така нататък, на база на които Точно. ще се правят. Интересна истината, нали, това, което знаем, е примерно, за военна авиация, нали, е, че той в момента. А, нали, той е тип. Класика а... от Докт от втората да. световна, на практика го няма смисъл. Така, да, не, е. да ще стоиш, на... гледаш, нали, къде, нали, да. къде, къде отиде нали, червения барон? Нали, смисъл, просто на... явно прикосно се много по-крайно това нещо. Това да. отива изцяло вече само на прибори и нещата. Но може би загледане ще е по-къдърво. Макар, че има много добри попадения, които го правят много, така бих казал, точно. Mm -hmm. И все пак го правят много ексайтинг. Така че, може би, е до каква до това, до това степен в миналото на Спейса, това е някакъв, можем да речеш, арт хистори на Спейс mm -hmm. сагите, в миналото някакси този романтичния поглед върху това, което правим на Земята, но просто в космоса е по-силен докато в един момент излиза някакъв по-голям реализъм нали желание да се направи максимално близко до и разбиране най-вероятно да. но а, тук а, пак си представих като като каза нали романтизъм а, битката примерно на там Симоните с а, там а, тези които са на от Battlestar, не помня как се казаха тези, които изстрелаха. те с някакви там корабчета. Те са винаги някакъв сворм сено, се сблъсква с друг сворм. И това се замислих ам, не е потенциално една такава битка първо дали изобщо би, би имала нужда да съществува. В смисъл да, да, да имаш толкова много малки обекти, които да взаимодействат един с друг. Защото в крайна сметка, нали, ако имаш това голямо нещо, което е Батл нали, Стара и, и имаш друга, което е там, беше старбейс, или как им се вържаха на другите, ам, те потенциално, наистина, може да са на, на безкрайно количество разстояние един от друг. А, и от там нататък, тук е въпрос вече на навигация как, как нали, да не се, а, нали, как, как се избегне баража, нали, който може да е на много широко разстояние. И, и, примерно, ако имаш един облак от корабчета, той много бързо ще спре да е облак от корабчета, защото ще може много ефективно да покриеш нали, с а, някакви такива фини частици просто, които летят ужасно да, бързо и да. просто да не е навигируемо. Нали. Да, и всъщност другото нещо, което е много различно в космоса спрямо Земята е колко бързо можеш да си промениш скоростта. Защото само за да се замислиш, стандартната орбитална скорост е от поряка на 7-8 км в секунда. Hmm. Повечето от тези филми имат някакъв тип, пак казвам, гравитационна технология, с която реално не използват много обикновени двигатели, макар че в Star Wars е някакъв микс. В смисъл, mm. има нещо такова като Hyperdrive, хем има някакви иони двигатели. Въпросът е, че не може да се сменя скоростта супер бързо. На Земята, да кажем, ако си в F16 и се движиш в една посока с, дори с мах едно, дори с разуква скорост и нагоре, а, сравнително ниска е тази скорост. В смисъл, това е от на 300-500 метра в секунда. И ако завъртиш достатъчно бързо самолета, за, буквално за няколко секунди, грубо казано, и за няколко десетки секунди, може да, да извъртиш на 180 градуса, да <пълължат> се обърнеш. Разбира се, колко бързо може да го направиш, зависи от това дали няма да припадне пилота от <пължат> голямото ускорение, колко е здрав корпус и така нататък. Но, но кансивабол е, в смисъл, може да си помислиш, че за няколко десетки секунди ще извъртиш на 180 градуса и ще си обърнеш изцяло посоката на движение <пължат> или ще направиш много рязък завой. Докато в орбита, те не те води някакво въздушно течение, което. нямаше алерони или нещо подобно, което mm -hmm. да те контролира. Ако се движиш с огромна скорост, нали, моя сворм... А сателитчета или корабчета mm. се движат срещу твоя сворм и се движат един към друг с голяма скорост, поряка на десетки километри в секунда. А, те в момент в който се разминат, няма да могат просто изведнъж да се обърнат нали? и всеки да почне докфайтва. Те просто ще се разминат един друг, и ще продължат да са. Се... Дори да се обърнат, yeah. пак ще се движат по този начин. След ам... 10 часа се връщаме. След 10 се връщаме. Смисъл, тази концепция, като в, а, нали, в атмосферата, как случваш нещата, в която летите в някаква формация енгейджвате се, нали, влизат двата сформа и почвате да се въртите в някакви mm. кръгчета. Освен ако не сте с супер ниска скорост един спрямо друг, няма да стане. Въпросът е, че ако вашите мадършипс наистина са на разстоянията, на които биха били космически, на буквално на хиляди километри или десетки хиляди километри или стотици хиляди километри, вие за да го прекусите това разстояние в рамките на няколко минути там по време на докфайта, трябва да сте започнали с огромна скорост, mm. което автоматично означава, че той е тип догфайтинг, просто да really make sense по този начин, по който се е Но то, то дори идеята, че нали, захожете с а, нали, ниска скорост, нали, това отново е съотнесена скорост едно към друго, нали, защото то, да. то почва да става сложно в момента, в който мислиш за космоса, защото нали, в крайна сметка нали, то е един основен кораб, други основен кораб, нали, те също се движат с да. някакви скорости, да. са отнесени едно към друго, са отнесени към някакъв друг голям обект и прочее. И някакси те да успеят да напаснат нали, техните под, а, под нали, така че те да имат смислена на се тук, тук, тук трябва да се координират супер много. Трябва един е там капитан да на глеса. Ние тук караме с толкова. Нали, трябва. А, в смисъл, трябва да се случи някаква координация, която е невъзможна. Здрастан е наистина като докфайт, да. да. А, и затова, според мен, <към> всъщност, за да случи такъв тип докфайт, който се депиктва в повече такива филмчета, означава, че <към> малките корабчета би трябвало да се движи сравнително бавно, един спрямо друг и спрямо нали, големите центъра, mm. ако искаш на маста на големите, как се движи, а, което в повечето случаи би означавало, че тези големи кораби с ултра точни нали, във всички тези филми, mm. ультра, макар че в Star Wars са е ултра точни, ултра прецизни, обаче нали, са като трупари, не могат да оцелят едно корабче е супер дълго време. Това, това за мен е може би най големия булшит в този тип филми, че mm. някак си пренасят naval warfare и aerial warfare от втората световна буквалност. Ако, ако се замисли всъщност прецизността на уредите, които имаме в момента дори на наземни кораби, mm. на наземни самолети, Спрямо това, колко точно могат да, да оцелят нещо, в повечето от тези sci-fi филми я няма. Тоест, ако на Земята дори в момента един кораб може да удари вражеска ракета в, в полет, mm -hmm. която се движи с, с огромна скорост, може да я тракне, може да я удари, да я разпръщоса. Там има разни интересни технологии по тази тематика. В повечето от те филми сравнително голям и бавно движеше се кораб, просто виждаш как пил, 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 около него нали, буквално отива всичко. Но специално Star Wars това е много така яко залегнало. в някои от другите не е точно така. Да, в някакъв смисъл еквивалента на това, което ние в момента имаме, не, не аз и ти, Изарео примерно, имат така наречения Iron Dome, където то не е... Някакъв форсфилд, нали, не е където кораб се движи и просто неща, нали, някакво поле го защитава нали, от удари, а съответно свръхпрецизни нали, контрамерки адресират нали, някакви ракети и така нататък, вследствие на нали, а, някакъв много сложен модел, по който се е научил това нещо, така че да, да, да противодейства. И съответно, тази точност наистина изглежда, нали, естествено, то не е 100% точност, но нали, то тип точно сякаш изчезва в тия по-стари филми. а, а така, интересното е, че всъщност форбита е по-лесна този тип точност, колкото на Земята. Защото на Земята имаш купища неща, които ти пречат като атмосфера, mm. които са много по-непредвидими, докато форбита изтреляш и нещо, ти му знаеш траекторията много по-прецизно, защото имаш много по-добро знание затова... почти за това. Да, почти завинаги напред. Както в uh, Mass Effect Uh, казваше там един uh, ядосен uh, корпорал или къв беше. fire that thing, it keeps going. В смисъл, <laughs> да, да, да. ако не удариш кора, подираш планетата зад него, ако не удариш планетата, отива в Deep Space, след 10 000 години удари нещо. Това е доста яко. А, между другото, ако. Ето, знаеме тия ограничения, в крайна сметка, за, за космически боеве. Нали? Че ето, няма, няма, някакво съпротивление вследствие на атмосфера, нали, не можеш с селерони да навигираш. Нали, има тая голяма разлика в скоростите и съответно са отнесени едната към другата скорост. Нали, е сложно да имаш такъв тип догфайтове. Имаш тия потенциално големи кораби, които нали, няма да са безкрайно сложни пък за оцелване. Нали, защото ако имаш опция, нали, а, имаш а, нали, този разговор, че ти може да навигираш а, един снаряд нали, в доста, доста дълго разстояние. И това, което а, нали, в крайна сметка получаваме като инфо, е, че в крайна сметка е много различен. боя ще изглежда по много по-различен начин в момента, в който се случи. Ама как би изглеждал? А, може би като най-добра депикция на това как би изглеждал, за мен личният фаворит е до голяма степен е експанс. Бих казал повече книгите, отколкото филмите, mm. макар че сериала също доста добра работа прави за това да го пресъздаде. Mm -hmm. а, в книгите обаче се влиза в такива детайли, които наистина, а, може би, най... нека да кажем, най-интересните моменти. Според мен, печелившия в подобен dogfight би бил този с най-добрите компютри. Mm -hmm. Тоест, почти всичко е нечовеко контролирано. Няма как да решиш, че ще бъде човек контролирано и въпросът е колко добре ти можеш да избягваш и да антисипейтваш това, което прави опонента ти, вражеските стреляния и колко добре можеш и твоите. И почти със сигурност би приключвал такъв тип бой на много големи разстояния, Тоест, това да се доближат два кораба много близо, да имат а, супер... Ти въобще траекторийно в орбита, два кораба да са близо не означава, че са останат близо за дълго време, понеже М -м. скоростите с които се движат, обикновено два сателита дори да минат на 10 метра един от друг, при така наречения conjunction, обикновено се движа с такава скорост, че се 5 секунди са на 10 км един от друг. Относителните им скорост са много големи. За да направиш рандеву, за да се, наистина да се доближиш друг кораб и да се с еднаква траектория, изисква много, много усилия. И на практика няма смисъл да се прави никога така че той е тип uh, naval, uh, naval наистина стил битки в които просто корабите се алаймват един с друг mm -hmm. и се стрелят. Не мисля че изобщо би бил uh, възможен без, без оглед на разстояние без оглед на разстоянието да дори да са много далече. Най вероятно това което би се случило в подобни uh, случаи ще им, имаш две неща които са ти важни колко точно може да стреляш колко добре може да си петнеш как се движи опоненти така че да, да удариш и колко бързо можеш да маневрираш, така че да а, избегнеш това, което опонента изстрелва срещу теб. И всъщност в Mass Effect това се депиксва по много готин начин, понеже от една страна имаш неща като торпеда, да кажем, а, които са нещ... много бавни неща, нали? те си ракети сами по себе си, но те, а, те са бавни по дефиниция. смисъл няма, няма как да получиш, ако изстрелваш някаква ракета от твоя към другия кораб, а, нещо, което има двигатели само по себе си, то дори с най-перфектното гориво, което имаме в момента на, на Земята, като химическо гориво, точно и сравнително бавно. Тоест, за, за, да промениш бързо траекторията му, десетки километри в секунда делта ви, нали, разлика в скоростта mm -hmm. трябва. Така че то няма как да е бързо и супер ефективно. В Mass Effect имат някои други неща. Имат, а, а, да кажем, Real Guns, което е супер така, класическа концепция. Просто удряш с яко кинетична енергия. С много, много, много ускорени парчета метал, буквално. Да, и в Expans го има, да. И в Expanse го има. Тулсен. и в, да, абсолютно всички тези, да, точно и в Expans, Mass Effect, всички тези го имат обикновено. А, това, което не виждам като супер ефектив. А, в момента най-вероятно са лазерите. Да кажем в mm. Star Wars, самите лазери се депиктват като някакъв тип Projectile, който някак mm. нали, е парченце изстреляно, смисъл някакси е физическо. Това не го виждам като много ефективно оръжие за такъв тип а, битка, просто защото на такива разстояния а дори с много прецизни лазери, не може да, да трансмитнеш голямо количество енергия. Тоест, на фона mm. на това да, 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 да те праснем с дори 10 грама проджект което се движи с десетки километри в секунда. Просто лазерът наистина трябва да е нещо, което по-скоро в друг контекст да използваш. Макар, че има, има реално военни лазери, които са изстрелвани в орбита, но с малко по-различен тип концепция да разрушат соларните панели на врага или нещо подобно. Това, което си представяме, е много бързо маневриране, изцяло автоматизирано, т.е. в един момент кораба си поема контрола, така че да избягва всичко вражеско. И реално ограничението ще дойде от това, ако имаш хора на борда, ако не е безпилотен този кораб, ограничението ще дойде от това кога ще умрат от чистото скорение. Всъщност в Експанс много яко е, е престирано mm -hmm. това нещо, когато почва да маневират корабите супер агресивно, как а, хората буквално са в едни краш каучове mm -hmm. нали, с някакъв гел, който ги държи при 10 джета, при да не умрат, на им някакъв тип а, стимуланти, които да, mm -hmm. да не получат инфаркт. Това според мен е доста реалистично. Нещо такова беше, да. Всъщност, това според мен е доста реалистична депикция, понеже голямата, голямата работа ще е, че най-вероятно който лендне Strike. Uh, спечели. Смисъл, в смисъл, за разлика от всичките Star Wars, Star Trek и подобни, където стрелят се, блъскат се супер яко, нали, Shield to Maximum, след това no, no, no. Divert Power to Shield. В смисъл, винаги имаш, uh, има една така, имаш някакви опции да въртнеш от някъде нещо, така че да направиш нещо друго. Да. Но истината е, че най-вероятно ще има критични uh, места по кораба, както и в Naval битките, които ако там те ударят, просто е game over. Ако нали, няма шилд, няма нещо друго, което да те спаси. Ако не те ударят там, най-вероятно ще имаш е, възможности да реагираш, да кажем, в по- празните части на, на хъла, най-вероятно ще може да преминат буквално Projectiles без да ти направят кой знае какво, освен да те декомпресират. Mm. Това, което в експанс много ми хареса като значит, депикция на битките е, че по време на самите битки много често а, декомпресват самия кораб. Mm. Това е много важно. Ако те удари Projectiles, те пробие и вътре имаш голямо атмосферно налягане, може да, това нещо да излезе навън през дупката и да направи буквално експлозия отвътре навън. Mm. Заради това, което се е получил като дупка, ако си в вакуумна среда отвътре, това не може да стане. Mm. Тоест, много е хитро, че това се сети за него всъщност, как да си намалиш, така разка, да се каже, щетата всъщност, дикам пресваш всичко, всички са с кафандрите директно седнали. Сега ако нещо мине през теб като Project много тъжно за теб, that's it, game over за теб. Но разбира се, начина на контрола почти със сигурност ще бъде директно през компютъра. Аз искам само едно нещо да, да mm -hmm. пробвам да успоря mm -hmm. с теб, да ви... Дали... yeah дали може да го реконсамнем по някакъв начин. Мисъл, отново, приемам, да, наистина експанс е по по-яката депикция на, Hardcore. на космос. Мисля, изглежда по-реалистично. Тук въпросът е колко ам... Колко в крайна сметка е реалистично? Защото ако си представиме, че наистина тук умните системи, с които навигираме, с които правим целият таргетинг, нали, свят, да оцелиме къде се намира човека или там в кораба, и така нататък, разстоянието е супер голямо, обаче, точността, шанса, е, че е доста висока. И нали, по някое време ам, ние може да си представим, че има някаква вероятност, на нали, която системата ще може да анализира, на база, на нали, локацията и съответно потенциалните места, където може да отиде даденото нещо. Нали, което, нали, ти сам каза, нали, Ако има особено хора на борда, то не може изведнъж нали, да, да направи някакви толкова резки движения, което значи, че то доста ограничава потенциалните нива на свобода на дадения кораб в рамките на някаква ня, сфера, кажем, в смисъл, някаква форма, нали? което ам, Звучи ми изцяло предогодяемо почти на 100%. Тоест, ако кораба, който първоначално захожда с, с истери, в смисъл, ако, ако знае локацията, ако е, примерно, да кажем, вследствие на някакви сложни апарати и така нататък, така че не може да определи къде е към, към момент Хикс, къде точно се намира, оттам нататък ако той може да изстреля бараш от свръхмалки малки частици нали, към него, в нали, потенциалните места, където може да е нали, в нали, времето Т плюс еди какво си ще стигне, изглежда ми, че няма, няма опции. Смисъл, няма... Не, не, ми изглежда като нещо, което може да бъде. Тук е само, няма престрелка. Тук винаги има фършот. Това е. Ами не е точно така. И това, между другото, също много добре са го депикнали, защото в експанса имаха два типа, така да се каже, оръжия. Едното бяха на такива стил Railgun, да кажем, които обаче не могат така произволно много да се стрелят, защото отнемат много енергия, имат огромна реакция. Това е друго нещо, което в повечето класикал Sci-Fi не се отчита. Uh -huh. Като стрелнеш нещо, то те бута назад, нали? Има, има откат, както при всяко оръжие. Um, и всъщност... Да кажем, това, което го каже, правилно, но ако може да поставиш толкова Railgun Shots в тази зона, че за времето, което отнеме на тези Shots да стигнат до вражеския кораб, той не може да маневрира извън тази uh -huh. зона и те са с гъстота, такава, че той не може да се завърти така, че да мине между никой две от тях, uh -huh. което е огромен денсти. Защото в повечето от тези случаи дори да, да ползваш някакъв химически двигател, който имаме uh -huh. в момента наличен, а те имаха някакви Nuclear Super Whatever двигатели. Uh, в повечето от тези случаи тук става просто отново за десетки, да не кажа стотици хиляди километри. В повечето случаи реално нали, на такъв мащаб се работеше. Дори да е няколко хиляди километра, отново а, uh, той е гън, дори да го изстреляш с 30-40 км в секунда, това означава, че ти трябва за... Има се... Даваш на опонентите няколко секунди, в които той се движи. А все пак той е релгън, защото е доста малък. т.е. на теб трябва с много малко да излезеш, буквално hmm. да си няколко метра извън това, което знаеш, че е неговата траектория. Идва и другия момент, който и да, разстоянието най е много прецаква ситуацията. Защото... Разстоянието не е много прецаква защото да, си ок, си на... близо. Това е абсолютно факт. Но ти за да се доближиш толкова близо, нали, и онзи не трябва mm. да те е стрелял през това време. Та в крайна сметка, ако, ако, ако видиш другото, което имаха, бяха така наречените PDC-та, нали, Point mm -hmm. Defense Canal или нещо подобно, които са нещо като REO само че доста по мънички mm -hmm. доста по-низка скорост и които бяха буквално картешнички. При много малки разстояния, всъщност, те бяха буквално Iron Dome или Goalkeeper, тип системи. Когато опонент си стреля турпедо, да можеш да го прихванеш и да го щупиш преди да те удари. А, интересното е, че имаше нали, случаи, в които при по-близък бой точно това правеха. Смисъл с пидистите, -та просто така ги mm. обстрелват, че правят облак от тия mm. неща, да си сигурен, че удариш някаква критична система mm. и край. Но за, пак да се доближиш с тях, те пък имат още по-ниска скорост. Защото винаги е трейдов. Ти за да използваш hmm. нещо с по-голямата скорост на нали, релгана, по-голяма реакция, по-голям кулдаун cool тайм, защото чисто физически много по-голяма енергия изразходваш. И това беше доста добре балансирано в, в концепцията на Експанс. Това в реалистична ситуация дали би било така, ако можеш да направиш достатъчно голям брой от този тип поръдия, така че hmm. просто наистина да не позволиш на опонента си да мръдне, Абсолютно да, но има и другия момент, че ти никога не знаеш идеално неговата траектория, защото hmm. ти разчиташ на някакъв тип избервания, които никога не са идеални, така че дори това, което ти правиш като сфера, като облак, къде се намира той, то към момента на изстрелване от теб на, на Project IVE, къвто и да било, ти имаш някакво измерване и знаеш в времето от изстрелване до пристигане, къде може да се движи, но просто може да нямаш решение при което да изстрелваш достатъчно много от тях, така че да... Да hmm. Динай абсолютно всяка възможност. И другото е точността ти каква е? А, това смисъл, тая вероятност на част на мен ми е много, много интересна с а, нали, различните проекти, си парче, които са в космос. Защото ако си представим, за тук може да спомня малко, а, който не е гледал експанс, нали, да си затвори са а, очите, ушите и какво друго намери. А, нали, имаш. Унази, унази част от а, книгите и филмите, където нали, серия астероиди се изпращат към Земята. И съответно то по такъв начин е организирано следствие на орбитална механика, че нали, те ще бъдат изпращани от сега до след тези колко си години. Нали, те почват, според зависимо от нали, къде минават и така нататък. И са много трудни да бъдат а, а, засечени, защото нали, те бяха бойдисани с някаква специална с тълт, боя и така нататък. Да. Тоест, те могат да бъдат захвърлени нататък в продължение много време. Тоест, а, ако си представяме а, малко по-различна схема, в която не е един кораб, който трябва да изстреля много малки такива облачи от неща, където да, да, да захвърли неща, а просто, примерно, ти си, си нали, военизираната версия на НАСА или нещо такова. Uh, която нали, с цел защита, примерно на конкретни коридори, примерно, може да имаш коридори, които си пътнически, нали, и така нататък. В рамките на някакви, то очевидно нали, няма да са перфектно статично, но в рамките на някакви граници, не е ли опция да имаш безкрайно количество облаче от такъв тип стрим от малки частици, които нали, защитават конкретни отсеци от, от пространство. Смисъл, това изобщо, възможно ли е да имаш нещо, което следствие просто на обем, то очевидно, не е нещо, което ще е статично, то трябва да се поддържа и така нататък, да, да бъде като заменка на, примерно, конвой, който бива защитен от кораб с такъв тип а, неща. Това, което повече хора не си представят, се колко голям е космоса. Mm -hmm. Смисъл, в, да кажем, това, това, това между другото е много добър поинт, защото ме води към още нещо, което в Класикал Sci-Fi е много зледе пикнато. Именно много често астероидните пояси uh -huh. в класикал сайфая са нещо, което супер трудно се навигира. Нали? Буквално е това, което описа: някакво минно поле от астероиди, right. от което трябва супер внимателно и трудно да, да навигираш през него. Реалността е, че средното разстояние между космически обекти, дори в нещо като астероиден пояс е толкова огромно, че ти на практика комфортно можеш да, да си правиш каквото искаш, а, без да те удари нещо там. А, в смисъл, като говоря толкова огромно, имам предвид, че разстоянията между които са, да кажем, два близки астероида в астероидния пояс, дори с размери, ако ги гледаме над 10-20 см на нещо сравнително малко, като кажете, повече хора М -м. се мислят за нещо голямо, на което да каснеш. Да, дори, да. дори 10 см, ако ги броим, те пак са хиляди километри. Мисля, пак са хиляди и 10 хиляди километри. И факта, че дори природно, така да се каже, не можем да покрием, особено отивайки навън, извън Марс и следващите орбити. Uh, дори природно нещо като астероиден пояс не може да, да покрие uh, по начин, по който дори да има смисъл да говорим за навигация, за избягване, освен на най-големите обекти там. Uh, чисто проабилистик ли е много-много малък mm. шанс нещо подобно да може да правиш? Същност, като говорим за коридор, който да поддържаш mm. по този начин. Uh, ти, ти наистина описвайки обема uh, и възможните траектории, по които може да влезеш mm. uh, наистина в, в uh, по някакъв коридор, отново да ползваме тази дума, са толкова много, че подобно нещо на практика е mm. на практика физиопа. Ще ти трябва маса за материал, който е еквивалент <къв> на Слънчевата система, за да може да го за, някак... за някакъв обозрим период от време, да. Нали, за да може да го поддържаш това нещо, ще ти трябва наистина огромен тип маса. Това, което е. По-хитро вероятно би било някакъв тип минно поле, което вече е ага. реализуемо и което, хо, да хо, е, хо. Мали, което да е нещо а, използваемо, но, но дори там сега тук минуса на, на Space за подобен тип а, неща от много, което не се депиква винаги добре е, че експлозиите не са много ефективни. В смисъл такъв, във водата да кажем, а, мина, която се заривява дори mm -hmm. за кораба ти, самата вода носи много енергия от експозията mm -hmm. и те поврежда, докато в космоса ако заривиш мина, на няколко десетки, може стотици метри от yeah. кораб, най-вероятно няма да го усетиш. Зависи също колко е силна yeah. експлозията. Все пак има материал, който yeah. самата експлозия движи, но реално ако, ако вакуума е един от най-добрите варианти за защита от експлозия, понеже няма как да се пренесе енергията към твоя кораб. Yeah. Между другото, само отново ще обърна внимание, че за едната от камерите ние имаме между това с експозите, ако ми позволиш малко да, да ни транзишна към а, такъв тип класически булшит филми, нали не задължително космос, защото космос е много интересен, но а, изглежда, че има някаква много по-бейсик физика, която ние нахващаме в а, филмите ни, където нали не е свързана с липса на интуиция вследствие на огромните пространства, които е космоса, нали? или съответно нещо, което никога не сме изпитали. Ние ги знаем тези неща. И примерно са неща в а, такъв тип по-класически комерциални филми, които на мен ми правят впечатление, са относително бейсик. Нали? Прямо човек държи базука и стреля това нещо и стои неподвижно. Нали? В смисъл такъв тип тъпоти. Или съответно някой го... А, прострелват с някаква пушка и той се изстрелва назад човека, нали, вследствие на кинетичната енергия от това нещо. не пада просто като талпа. Примерно, този тип а, физика във филмите изглежда, че някъде при доста години сме се съгласили, че няма никво значение за нас. Care. <laughs> да. Обаче, нали, поражава па е впечатление. На тебе, примерно, какви такъв тип филми са ти прави впечатление като най- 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 най-, най крайни тъпоти, не, Защото... Нали, не е само космоса, където, където нещата са малко фанки. Има. Ами те са доста поредици, но обикновено, както казваш, са неща свързани с експозии. Много често са неща свързани с тънтове. Смисъл, нещо, при което да кажем инерция, реакция и mm -hmm. този тип неща просто се нали, факт да е нали, просто са изключени. А, може би най-така бруталните неща са разни сцени от филми, като бързи яростни, ще го спомена. Не мога да не го спомена. А, в, във форумите по физика, нали, поне те са бързи яростни, бързи яростни 2, 3, 4, 5. Така. Да, да, още ще по физика. Още по да, в форумите по физика, това го наричат факт физикс 2, 3, 4, 5. Нали, са, просто е, факт физикс. А, има някакви моменти от труда на, не знам, а, имаш имаше някакъв случай, в който Виндизел, набива спирачки или блъска колата си, скача през прозореца, нали, и хваща някой, движейки се с някаква огромна скорост, нали, и ландват на друга кола, нали, и се приземяват. При което просто като видиш относителните скорости на тия хора, ти става ясно, че в момент, в който той докосне там жената, която спасява, в момент, в който я докосне с ръцете си, просто ще я удари с такава сила, че ще я убие директно и себе си ще убие, нали. Но, но това, това е нещо, което просто се пренебрегва. Нали? Отделно, че относителната им скорост е била вече толкова голяма, че като падне върху кола, няма да къша на никакъв удар. Но, anyway, това са такива някакви примери. Другото брутално обикновено са експозите. В смисъл, hmm. много често а, всичко е супер яко запалимо. Нали? Смисъл, има, има много яки поредици, междуто на Mythbusters, които а, съветвам да ги, да ги, изгледате. На Mythbusters, които разглеждат разни сцени от зривяващи се коли. много често са кули. Примерно една кола движи се, някак mm. се преобръща и просто имаш някаква брутална експлозия, сякаш се зривила ми, на Да, буквално. Та, а, това, това, е много яко, защото бяха правили една готина поредица Mythbusters. Реално, как изглежда подобен тип експлозия, спрямо mm. как е, е пикната. И много hmm. често това се прави с супер много туби бензин насякъде, нали, в тая кола, за да буквално врати, подседалки, всичко е напоено с бензин, за да може да случи наистина така, такава експозия. Uh, и е доста по-малко вау. Uh, може би най-така впечатляващи за мен неща са свързани с това как някой оцелява с коци или някакъв тип... Uh, много високи падания, просто нали, междинно някъде хващайки се или правейки нещо. И, и, и там в този тип ситуации хората някакси не осъзнават, че ти, ако се движиш с достатъчно голяма скорост, не те убива това, че си удряш гърба. Нали. Удряте чисто енергията, която си акумулира. Ако падам от десетия етаж и се хвана някъде, нали, самия хващането и спирането, отново цялото ми тяло надолу ще има такова голямо ускорение, дори да може да се хвана, да, да. че нали, най-вероятно ще получа. Мозъка ми, просто ще се плосне върху черпа ми така. така. Та, е, Умира и трудно между и Джеймс Бонд са големи да, провинители. Там. Също е много добре това нещо. И последното нещо, което много кефи винаги е защитата от експлозията. Смисъл, нали, ну, много често има. Са това и в Джеймс Бонд се го виждал, но има и в бързи яростния още къде mm -hmm. ли не, случай, в който примерно, за да се защитиш от експлозия, да кажем, заставаш зад кола или нещо такова, и при някаква брутална експлозия, в която mm -hmm. нали, виждаш просто как енгълфва цялата кола, но ти си защитен по някакъв на. Начин, защото експандинг нали, газ с огромно налягане и температура не може да заобиколи колата и да те убие зад нея. Разни такива неща са може би така, топ фаворитите ми, но определено, в... определено това нещо мисля, че повече хора са се научили, смисъл. всички знаят и просто виждайки всички са. This, this can't fucking happen, но определено са се научили просто да го пренебрегват. Да, това е някакъв suspension of disbelief. Между другото, като каза за експлозия, на мен е може би един от любимите ми жанрове е просто хора не гледат към експлозии. В е, смисъл, случва се експлозията, да, да, и тя, за, тя е много близко, да, да. И те просто прожат, което, нали, то, то изглежда като нещо, което, нали, потенциално ще завлече мамата си трака, нали, а, около тях неща, но те просто... Те просто си ходят, ходят елегантно, да. бална. И другото е надбягване на експлози. Да, да, да. Как? Смисъл, окей, okay. да, Какво да, се случва да. там? Е, то, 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 това всъщност с а, колите най-бруталният случай за надбягване на експозия случай, в който на експозията се разширява за теб с огромна скорост и налягане да. и температура на газовете. Ти просто тичайки, бягайки от нея, просто прескачаш някакво препятствие и се да, скриваш да, зад него. Да, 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 си супер сейф, защото това препятствие е супер по-здраво от всичко останало около теб. М това е. Имаше един филм, аз, а, а, ще го бъчерна, но имаше ядрена експлозия, от която бяха избягали с а, самолет. Просто скоростта на ядрената експлозия бива надбягана от самолет, което според мен е крайността на крайностите. Еми, Викторе, какво да ти кажа? Мисля, че минахме през а, серия различни примери за филми. А, ние в интерес на истината ще даваме допълнителни на един от епизодите, на един от а, а, uh, ивентите ни, който към момента на пускане, това нещо трябва да е минал, а това ще е Юрис Найт. Така че uh, за тези от вас, които са успели да дойдат на събитието ни към момента, вие нали? ще сте видели вече какво сме направили. За тези, които не са, можете да видите запис от нашето събитие. Също така, ако решите да ни подкрепите, може да отидете на racio.bg на клона черта support. Благодаря, че бяхте с нас и днес и до следващия път.